Краси, Да. не дей така. Само ще го такова, аз ще го докарам. Да, бе. Той не е голям. 10 кила. 10 кила. Да, бе, 10 по-голем. Имаш? Да. 15 кила. Ама снимай и мене. Ма с тебе ще снимах, бе, аз цел. Ще кажа, че някой друг го извадил. Аз не много тъпча него. В устата. Устата. Краси, ела тук, ела да го вадиш. Аз ще го закача. Чакай, не пипай живо. Спокойно, само. Лекичко. Има 20 кила. Няма 20 кг. Чакай, ме постига. Браво. Ари, че ги обърни го. Него и майстора. Чава, ма не поплесни. Дай ми телефона да го снима. Ари ми дай телефона, бе. Има 20 кила. 15 кила, 20. 15 кг. Ако да секиш ето тук. Чакай да взема телефона. Се лови, нека си. Си го снимам, да бе. Айде, дай да го прибираме. Айде, мушка. Ти си сил. Клипче. Айде, давай да го... Я да снимаш. Чай си извадя телефона. Дай телефона. И дай то, как се отлепи.